Напоследък ми се струва, че съм се поставил в ролята на бета-тестер на собствения си живот. Появяват ми се отговори, без да съм задал въпросите. Искате ли да направим един тест? Преследва ли ви мисълта, че не всички журналисти мислят това, което говорят? Да. Не. Май. Как пък веднъж не направиха репортаж или анализ на порноиндустрията с аргументиращи кадри? Харесвате синоптичките пред новинарките и искате синоптичките да ви говорят за вътрешна и външна политика. Като ви каже Петко Бочаров, си спомняте, че е център нападател на Вихър Айтос, нали? Вече не ви се слушат политици и не вдявате от сметки лихвени проценти и предстояща инфлация. Вие си мислите, че мислите, а май някой ви насочва за какво да мислите. Да, не. Май. Имам опасенията, че развиваме сериозно медийно заболяване. Остра форма на нетърпимост към тривиална медийна манипулация. С симптоми на интелигентна недостатъчност и елементи на тежка безпросветност. Сега да сгънем лището и да го скрием от децата си, че голям срам. А те могат ли да четат? Запомнете си отговорите и си ги припомнете, когато му дойде времето. За следващите избори.